Снимай го и ти, момче. Кажете, дето ви снима. Кажете, от колко време живеете без да плащате Вие журналист ли сте? Вие журналист ли сте? От колко време живеете без да Аз не плащате живея тук. Аз не живея тук, госпожице. Вашият съотборник. Моят съотборник ли? Как се каже? Съотборник ли? Съмишленик. Съотборник ли? Аз съотборник ли го наричате той, че ние се борим за свободата на България? А? Така ли ги наричате? Господин Бонев, от колко време не плаща наем? Така ли ги наричате? А вие за какво ме снимате? Репортери ли сте? А? Репортери ли сте? За да имаме от наказателна отговорност. Нали знаете, че ще... от BTV сте? Кажете ни. Какво да ви кажа? Какво да ви кажа? Че дойдохте да... От колко време живеете в тази къща? Аз не живея в тази къща. И ако обичате, няма за какво да ви давам интервюта. От колко време... Ма вие пари ще ми дадете ли да ви дам интервюта? От колко време пари не ще ми плащате дадете ли? найема? Вие кой ме праща тук, ми кажете? Кой ме праща? Кой обслужвате? Чи интерес обслужвате? Колко души Чи живеете? интерес обслужвате? Виж какво става. Я ги снимай така, хубаво ги снимай. Тя ги снимай. Часовника, който откраднахте. Е, това камера. Часовника съм откраднал. Върнете ми Часовник. Вие къде влизате? Какъв часовник? Я ми върнете на мен телефон. Къде стоиш на маса вътре? Вие как влизате вътре? По какъв начин влизате? Върнете телефона, айде. Ма леко с микрофон, дръпнете ли микрофона от мене? Ма Имате дръпнете ли го, ако обичате. Имате ли покана Йордан, как беше фамилията му? Йордан Бонев има договор така, за наем и е платен наема на къщата, където живее и където ме е поканил да му дойда на гости. Доволни ли сте? От колко време му гостувате? И тая вечер му гостувам. Колко души му гостуват? Що какво те интересувате? Дали Колко го души? питай него, бе? Тоест прям толкова, като си равномерно обитаваш Ти в тази къща. ма ти като каква трябва да ти давам на тебе интервюта? Защо не ме изигахте в BTV, бе? Защо не ме изигахте в BTV да ви дам интервюта? Леко с микрофона, ако обичате. Вие се бутате. Ми дръпни се този микрофон, първо нито съм във викал да ми вземате интервюта, нито нищо. 100 пъти ви писах, 100 пъти ви писах такова да ми дадете право на отговор, не ми давате и BTV. Какво да говоря с тази турската телевизия? Турски интереси ли обслужвате ви? На Ахмед Доган интереси ли обслужвате? На Турция ли обслужвате интереси ви? На Турция ли? Я ми отговорете, на кого интереси обслужвате? На кого интереси обслужвате? Имате каква къща, бе? Аз съм на гости. На гости съм, бе. Ти ще ми кажеш къде да ходя? На гости ли, бе? Госпожо Мила, на гости ли ще ми кажете къде да ходя? Ма ви на гости ли ще ми кажете какъв часовник съм взел, бе? Добре, човека, който на когото сте на гости, ли си плаща наем? Сега ще ме стърнем за това, нали знаете, че ще ме стърнем? Знаете ли? За ти нещо да го правите нещо. Нарушавате ми личното спокойствие, идвате ми вземате интервюто. Влизат с камера вътре. Вътре с камери в часовник. частен имот. Нали знаете, че ще ме съдя за това? Нали? Ясно ли? Известно ли, бе? Какви интереси обслужвате ви? Нали знаете, че Какви турски ли интереси обслужвате? Аз се боря за свободата на България. Не плюя никой. И не ви бутай този микрофон. Аз се боря за свободата на България. За народа, който го мачка чрез вашата медия. Турската. Манипулирате. Аре, вие да ми манипулирате. Какво ми ходиш по мене, бе? Защо? Какво ходиш по мене, бе? Чакайте малко. Какво си мъж, бе? Каква сте вие? Каква сте вие? Извинявайте, каква сте вие? Аз не знаеш колко пари ми дължи Анжелика. Знаете ли? Знаете ли колко пари ми дължи Анжелика? Има си съд, има си законен начин. Леко не ми бутай този микрофон, ай дръпни този микрофон от устата ми, бе. Ало, дръж се възпитано, бе. Кой ми връща този микрофон? Защо къщата не е освободена? Как ме бута микрофон в устата? След като имате натурална покана. Много сте нагливи, бе. Каква натурална покана има? Кой има натурална покана? Кой, бе? Кой е този има? Той е този, ето има си законен начин. Абе, не ми бутай микрофона в устата, бе. Ало, дръпни си микрофона. Не ме докосвайте. Дръпни си, докосвам микрофона, дето го буташ в устата. Не докосвайте нито микрофона, нито мен. Дръж се в тебе това микрофон. Захапи го ти микрофон. Какво искаш, бе? Какво искаш от мен, бе? Ало, дръпни го този микрофон в лицето ми, бе. Ама дръпни си микрофон в лицето, аз не ли да ти правя? Ей! Бати наглите хора, бе, брат. Дръпни си микрофона там, бе. Какво записваш, бе? Записвай да ви кажа. Кой искате да ви кажа? Кажете какво работите. Аз какво да работя? Какво да работя?
Да съм роб собствена си държава ли искаш? А? Не отговоря на Роб ли трябва да бъда собствена си Ма няма какво да държава? дадеш Ма обяснение. на кого ти дам обяснение на тебе? Айде. На когото трябваше да дам обяснение. Абе не ми бутай този микрофон, ако обича, дръпни се там, бе. Ма не ми нарушавайте личното пространство, кой Чакайте, сте? къде идвате тук да нарушавате лично пространство? Ма ти за кой нарушавате? Ти си много нагла, бе. Ти Кой кой ме търси тук, извикал? бе? Кой ме Кой те покана извика, сте бе? тук? Дръпни го Какви ти. интереси? Чи интерес е? Кой те прати тук, бе? Какви интереси обслужваш ти? пари Кой те прати те, бе? успявате да А? поддържате този скъп джип, Тебе който кой? карате? Абе тебе какво те интересува с какви пари го поддържат? Не ме Питаме ли докосвайте. вас? А? Какви пари Аз се питам ли поддържат? те ти с какви пари се поддържат? А? Да Някой манипулират, те да интересува ли се правите някой измами, от да вас? говори. Какви пари Интересува ли се изкарвате? някой Вие от вас? как си изкарвате парите? Кажете ни. Интересува ли се Кажи, някой бе. от вас? Не дай Знаеш обяснение, как ги бе. изкара? Не даваш Абе не ми обяснение. се дърпай микрофона, дръпни го от тук, като искаш да ти кажа нещо. Айде, Дръпни го кажи. този микрофон, бе. Наглички сте много. Много сте наглички, ама скоро така наказателна отговор ще носите. За тези действия, бездействия. Наглите, такова микрофон ще дете ги буташ. Ти каква националност си? Ти каква националност си? Обяснете ми. Каква националност си? Я ми обясни ти, бе. Не е български. Не А? ме плюйте. Май не си българка. Май не си българка. Не ме плюйте А? и ми Аз обяснете. се боря за свободата на България. Ти за кой си тук? За кой си тук? Да Ти обслужвате интерес обслужваш. Ционистки интереси обслужвате. Обяснете сте ни, кой ви мръсници. дава разрешение? А, ще ти обяснявам, айде бял. Сери. Кой ти обяснявам? Сионистка ли си? Сионистка ли си? А, сионистка ли си? Ти, бах ти наглата, дошла тя тук в къща на човека. С камера, ще Даш. влезеш вътре с камера. С камера ще влезеш. Как ще влезеш с камера Много от сте нагли, бе. И се представяш за адвокатка. Ти измамничка ли си? Това си ти? Това сте вие. Измамничка ли си? А, адвокатка ли си? Видяхме Измамничка. Видяхме Цялото ви в видео, къщата. що не ми дадат право на отговор, а? Видяхме ви в къщата. Кой сте видели в къщата? Той Кой влезе си дава човека, сега, излезе заради и излезе. вас? бе. Кой е? Заради вас идваме тук. Имахме среща там на Петрол. Имахме среща тук. А имахме среща на Петрол. Мале, гадна, нагла. Айде. Това си нагла. Той ще казва нагла. Движение парцал. Гледай тук. Я как се бута, гледай как се бута. Виж, да, Не, не. долу. Айде. Ела, чупи се, влез вътре, ще обясня. Ела. Аре. Ти си кучето. Да ви обясня. Кажете ни, Я как оста? Лили. Да ти обясня ли? с какви пари успявате да поддържате този скъп автомобил, да си плащате за гориво, да се движите? Плащаха, даваха ми хора, които Анджелика в момента, тези хора ги настрои срещу нас, срещу нашето движение и вече не ни пращат пари. Нали знаете, че Разбираш това ли? не е много добре, Разбираш какво ли? правите, да ме притискате така до Кое да притискам? Ти мен има ли притискаш? Кой ми хориш по мене? Кой те прати тук? Кои хора са Кой ви- те прати кои тук? хора са ви Кой те давали прати? пари? На кого обслужваш? Бареков ли те прати? Кои хора Бареков са- ли те прати, бе? Кои А? хора- кои хора- Бареков ли те прати, бе? Кои хора ви са ви Бареков ли давали те прати, пари? те питам те, бе? А? Обяснете ни. Дай, ти ми кажи първо, бе. Айде ти първо ми кажи. Бареков ли те прати? Обяснете Бареков ни. ли те прати, бе? Обяснете ни. Тая другата простутка. Обяснете ни, кои са били тези хора, които тя е настроила? Как се бута? Вас настройва. Ето, Гледай, самото гледай. ви присъствие тук е настройка. Тя твърди, Дай ми ногънче. Ето бе, вас ва настройва. Вас ва настройва. Много Вас ви хора ни казвам. помагаха, много. Вас ва Българи, настройва. истински българи ни Къде помагаха, накъде да. идвате? Патриоти! Помагаха, патриоти. Да. Не с тази кола, тази кола си моята дръпни. Той микрофон от устата ми, бе. Ало. какво работите, за да изкарате пари за тази кола? Тази кола ми е много отдавна и няма ти дам на тия никакви обяснения, разбрали? Вари провери от кога ми е тази кола, кой ми е дал, как съм я изкарал и Как се е т.н. борил? Хора Какво са ви прави? помагали, обяснете ни. Абе, Хора ли, патриоти българи? добре ли си бе човек? Дайте ги поименно, да знаете. Вие Сега нормално ще ли ти сте, ги, какво е? да, ще ти ги Къде напиша казвате? на един лист и ще ги пратя в почта. Става? Дам